Hey everybody, Chris here. In today's game we're gonna play the game mode lines. Game rules are 3 locations and we need to put 3 flags on top of them at the same time. Only then we receive 3 points. 2 points if we steal an enemy flag and good grace for defending. If you like the content we put out, please like, share and subscribe so we can continue doing what we love. Oh, само да мина. At the start we don't have an objective, so what we're trying to do is simply gain as much terrain as possible. Sorry! Sorry! О, ударен, ево! Добър изстрел! Same strategy. Now we're trying to secure the center plaza from the left, as with the good head start we secured both the small and the big building. Браво е! Да. Ударен. Браво. О, ударен! Team kill! Alright, locations are up. I'll take initiative and get to the center plaza point to do the flag. While I hold the flag, I can't shoot, I can't run and I have to carry the pole. Искате ли да сложиме това на плац? Ти където стигна, там е. However, if I do want to shoot, I simply put it on the ground and I'm free to do it. Отидоха двама към малка, двама са на тука и едно момче се шмугна. На далечния диагонал ни е тубата, де трябва да сложим флага. Да, трябва да вземем целия плац и малко назад. Добре, нищо? Не, има. Пичове, може ли да ми освободите плаца, за да забия флага в далечния диагонал? Да, сега ще се опитам. Окей. Имаме двама вече излезаха. Окей, момчета. Красота. Да, пазиме ти коридор. Ние сме ти. Окей, тръгвам. Браво, let me park here real quick. Чакай. Не, аз пича къде да стреля. Храсти? Окей. Трябва да си много бърз и абсолютно точно.
Аре бе! Да разпънем тук. Чак малко. Имаме някой на фланга, да знаеш. Разбрано край. Е там. Браво, бе! Чум ходене. Ево. Мерси. Леле! Живи сме? Батко, това на камерата ще е много красиво. Чакай! Кой може като мен, а? Лежи и стреля. Еба! Сори! Просто стрелях 1000 пъти. И нали. Какво направих, бе? С камъна ли стреляте, бе, батко? Леле! Да, бе! Криска! Има шанс и там да има след малко. Скри се хубаво отляво! Ударен! Ударен излиза! Добър изстрел! Окей, ясно. На по-далечите гаражица. We managed to get 3 points for the first objective with all 3 flags. Now we're relocating at the right part of the map where the next 3 locations are. Къде бе, майна? Окей, един долу. Внимай втория етаж. Според мен ще видят втория етаж. Оп, има долу. Браво. Презарежим. Крис към Горянин, чуваш и ме край.
Не ме чува. Там според мен има. Чума, бе. На каква позиция се намираш край? We can't continue through this passage as the sun is too strong. We will try with a bigger maneuver from the right. Окей, набаля. Къде се намира за флага? Окей. What the fuck? Откъде го изсипаха така, бе, бе? Само техни. Окей. Кога тръгва? Трябва да го сложим първо. First flag of this objective is done, and we're going to the next ones. Браво, бе, Джаки! Железен! Окей. Не си ги хъби. Минахме, успяхме. Въпросът е сега, че трябва да продължим към голяма. Следващото е голяма. Втори етаж. Вътре. Има едно отвън, има едно вътре. Това е. Разбрано край. Питаме да се покатеряме по палетата. Има хора. Чувам ги. Джаки! Не! Чакай. Свалихте ли? Браво, ево. Не съм, ако имаш притеснения, снимам да знаеш. Не знам. Чакай, садим камера. Стой. Чакай, гледай долу. Не знам как е мазе. Има един долу. Къде е? Май на дължина мога да минете, давайте. Къде си, куче? What? Окей, давайте. Ние сме без флаг, бе, майна. Yeah, that was the third flag position, which was secured with a flag from our team a couple of minutes later. End of the game is near, and final objectives are located. We will try a straight line attack with the whole team. Окей.
Плейст. Майката държиш. Ние тръгваме на близкия. Окей, хващаме следващи сме след вас и мога да приготвим и последния. Къде ще се пускам? Първо сме, виж как ще минем. Е така, так, директно. Няма какво ги бавим, ние сме голяма сила. Добре, аз взимам също един, пичове. Айде да ходим да направим два флага. Добре, ако искаш вземи, аз взема още един. Тръгваме напред и трябва да продължим просто с другите момчета. След мен към плаца сме. Да, плац, не блато. Ела. Плац на буса. Да, а след това продължаваме още напред, защото сме към Рапунцел. Има още един. Окей. Unfortunately, the camera will overheat 2 minutes before we complete the final flag, seconds before the whistle. Хопа. Хайде. И сега в самия край на играта успяха да вземат и третата, с което направиха резултата 9-8 за тях. Което момчета и момичета, моя гледна точка, момчета и момичета, искам да ви благодаря за това, че се старахте по цялото време на играта по тези неща, които ви дават. Тези неща и тези точки, които ви се дават и сценарите, които мислим с местата, на които трябва да се биете, да направите така, че да може максимално много да се разпръскате по терен, играме на различни места и да се движите, а не да застане някой и да почне да седи и се стреля. Надявам се, ще усетите динамиката на самата игра, по начин, който ни видяхме с него. Надявам се ви е харесал и се надявам, че отново ще видим. Браво всички! Браво! В последната секунда го пулъпнахме това вече.